Здравейте, приятели, с петата ни подред лекция упражнения по PHP за начинаещи. И сега се вмъкнахме така съвсем лекичко в дълбините на PHP. Разгледахме базов синтаксис, разгледахме типове от данни, различни типове от данни, разгледахме по-обстойно низове, масиви, работа с тях, градени функции, които ни подпомагат работа с низове, масиви. И днес продължаваме с така интересните му функционалности и по-скоро файлова система. Ще разгледаме как да манипулираме файлове, директории, да създаваме, да трием такива, да пишем някакво съдържание в файлове, да ги четем и така нататък. Това ще ни е на упражнението днес. Първо, функциите за работа с файлова система могат да бъдат групирани в следните 4 групи. Функции за работа с файлове, функции за работа с директории, функции за работа с потоци и други функции. И какви са често използваните вградени функции за работа с директории? Най-често използваната е mkdir, съкратено от makdir. От Make Directory. Тя създава директория и най-често се използва с един или до три параметъра. Първият параметър е името на директорията, като може да подаваме пълен път или релативен път към текущия файл. Вторият параметър са правата или мода на самия файл, подразбиране който е 0 и 3 седмици, т.е. четене, запис и екзекуция. Това са правата в Linux системи. После ще разгледаме повече към тях, всъщност имаме малко така различни други права, които мога да ползваме. И третия параметър задава рекурсивно създаване по подразбиране, което е false. Какво ще рече рекурсивно създаване за тези, които не знаят? Ами, правилно, дали сте път към някоя директория, но тази директория фактически тя не съществува, вие искате да се издадете. Предишната директория обаче в този път пак не съществува. По предишната пак може да не съществува. И за да не извиквате три пъти подред mkdir да правите трито директория едно след друго, създавате последната, която искате, като третия параметър за рекурсивното създаване е true. Тоест, ако тези папки не съществуват, те ще бъдат създадени и целевият ви път, който е посочен към mkdir, всъщност ще бъде изграден. Друга функция е rendir от remove directory, премахва директория. Значи, ако се ползва с един параметър, името на директорията, за да изтрите успешно директорията, тя трябва да е празна. Трябва да няма никакви файлове в нея. Тоест, ако искате да триете директория, която е с файлове, ще ви трябва да си изградите или да си намерите от някъде готова функция, която обикаля през всичките файлове в тази директория, прави списък с тяхните имена, после ги трие един по един и чак след това трия директория. Третата функция dirname при подаден път връща само директория. Тоест, ако искате да знаете името на текущата директория, която е в този път. isDonorDir е функция, която връща boolean true или false и проверява дали подадения път е директория. Няколко още често използвани функции за работа с файлове. fopen или fileopen отваря файл за работа в определен режим, в определен мод. Както казах, имаме няколко различни мода. Главно в практиката ще ни трябва четене на файл, четене и запис на файл и допълване с запис с допълване към файла, т.е. записване на края. FileClose, fclose, съкратено от FileClose, затваря файла, след като веднъж е бил отворен. Ако не го извършите, това нещо ще бъде автоматично направено в края на екзекуцията на вашия PHP код, на PHP файл, но през това време няма да може да го отваряте пак да работите с него, защото той ще бъде заключен. Ако отворим един файл, той се заключва, можем да го променим, да го седнем, да го затворим и чак след това да го обработим пак.
F-read от file read, двоично безопасно изчитане на файл. F-write от file write, двоично безопасно записване в файл. File size е функцията, която връща размера на файла в битове, в байтове по-скоро. File е функция, която изчита целият файл в масив, т.е. всеки един ред. Принципно, понеже тези функции са направени главно за текстови файлове, връща всеки един ред от текстовия файл като елемент в един масив. File get contents изчита файла и го връща като NIS. File put contents записва NIS в файл и unlink изтрива файл. До сега някакви въпроси по тези функции? За потоците искам да питам. Потоците са, че всъщност може да, чрез някои от тези функции, ще говорим по-късно за кои, може да четем външни URL-и и с file get contents, примерно, може да вземеш output-кола на някой друг сайт или на някоя друга страница. И вече като string да си го четеш. Така. Някакви други въпроси? Той да продължа? Добре. Така, още няколко така често използвани функции за проверки вече. Издире споменахме, проверява дали директорията е, дали пътя е директория, връща boolean true или false. И с файл проверява дали е обикновен файл, без значение от разширението. И с readable проверява дали имаме права за четене върху този файл. Is writable, проверява дали имаме права за писане върху файла, дали може да го запаметим. Is uploaded файл, проверява дали е прикачен файл, това се ползва с input type файл и чрез него и чрез още метод, който ще разглеждаме нататък. Качваме файлове, четем файлове от форми и така нататък. File exist е метода, който проверява дали файла или директорията, папката съществува. Няма отделен метод за проверка дали директорията съществува, използва се file exist и ако искаме да проверим дали е директория, използваме is. Тези някакви въпроси? Добре, чудесно. Малко ще ги упражняваме и тях. Няколко още така други по-често използвани функции. Ами parse долна ini долна файл за четене на ini файлове. Айде да кажем, кой ще каже по ini файл? Сега се искам за бични ini, което се оказва в настройките за инициализация. Ами да, това е принципно конфигурационен файл с някакви настройки. Като цяло е подобен на тип структура на масив. И много готиното е, че каквото си запаметим в него, т.е. той е някакъв базова на конфиг, базова настройка на приложението, може да го ползваме с parse ini файл. Ще получим, а всъщност то ще прочете файла и ще ни го върне като масив и може да си ползваме всичките конфигурации от този ini файл. Т.е. ние буквално може да си правим стандартна конфигурация на приложението. После ще го направим това заедно и ще го упражним. Ще видите колко е удобно. Stat е функция, която дава информация относно файла, връща един огромен масив. Не мога да ви кажа точно всичките неща, които връща, но като файл сайз и тем подобни полезни информации за файла. Кой да е? Собственика като роля в операционната система, какви са правата върху този файл и така нататък. Следващата функция е свързана пряко с горната, clear stat cache, изчиства кеша за статуса на файл, т.е. ако примерно сме използвали stat върху някой файл, взели сме му, примерно сме искали да разберем какъв размер е той, после пък сме решили, че ще го променим, ще добавим нещо от него, ще изтрием нещо от него, ще го запаметим и пак ще ни трябва да разберем какъв е размера на файла, да, но ако не използваме clear stat cache, функцията стат ще ни върне информацията от преди малко, т.е. няма да обновила данните за този файл. Защото вече един път го е прочела и го е, един път е бил прочетен и е бил кеширан.
MD5 файл с долна черта MD5 долна файл връща MD5 хеш на даден файл или така може да разбираме дали сравняваме файла с негов MD5 хеш и да сме сигурни, че това е файла, който ни трябва. CHMode или накратко от ChangeMode променя режима, мода на някой файл, т.е. правата върху него, дали ще можем да пишем, да го четем, да го изпълняваме като скрипт и така нататък, кой ще може, дали само собственик, публичен и така нататък. RealPath връща каноничен абсолютен път до файла, а rename преименува файл или директория. Някакви въпроси последните? Да си продължим упражнението. Преди малко взехме на теория файлова система, как да оперираме с директории, файлове и така нататък. Миналия път си направихме една така съвсем основна регистрационна форма, която всъщност имаше валидация за самата регистрация, направихме до някъде и всичко приключи до там. Сега, каква ми е идеята? Ще направим още едно коленце там, което за момента просто ще не е disabled и няма да го ползваме. Защо? Защото другия път вече ще го пуснем и ще си донапишем функционалностите заедно с него. Коленцето ще се казва username и сега ще ви мъкна по-подробно какво трябва да направим. Така, от миналия път всичко съм го преместил в една директория old и може да копираме файла php1-x4. Тези няма да ни трябват. Не, най-хубаво си го оставете, защото сега ще изчистим някои от нещата в него. Ще ги премахнем и ще оставим тези, които ни трябват. А дали може по-мо да е бил? Ами трябва да сменим редактора или да зумнем. Чакай малко. Ето сменя направо, защото не виждат. Нали? Така, ето сега другото къде беше. Ето е това. Целият му дизайн да не е черен на едитора. General? Да, но General не го виждам. Не е ли във фонд? Не е във фонд. На дефолт е. Тук няма ти да даде разумен нещо. А, да, с контрол и скрол е пуснато, да. Я пробвам сега да зумнем нещо. Още малко ще трябва. Да, може още малко да зумнем нещо. Така, виждате ли всички? Чете ли се? Добре, перфектно. Малко да експериментираме с други текстови редактори. Да видите тук какво се казва autocomplete. Мисля преди вас, даже знае преди да се тръгна да пишете какво иска. Какво искате вие да пишете. Добре, сега. Къде да започнем? Този файл php1x4 може да се го копираме. В случая ти просто може да го извадиш извън old папката. Да. Това не няма значение. Просто
Добавете си файла и си го преименувайте. Да стане на експерт. Просто да си, защото чистим някои от тези неща, които правихме на лепот. Така. Сега какво ще махнем? Малко по-нагоре направихме ние еко тук ни тестови. Ето от целият PHP код направо го махам навътре в форма. Да, цялото PHP. Няма да ни трябва. Добре, сега. Какво трябва да направим? Първо да си отидем във формата и под имейла. Ето намерим къде е имейла, малко по-нагоре, ето тук. Я под хоризонталната линия дава още един лейбъл за юзернейм. For юзернейм. Да, input type му е текст, name му е username. ID username, да. Добре, ако можеш само да изнесеш input-а на напред и да го затвориш като fix HTML с Той ще работи на живота. Да, но то първото ни не трябва, защото те са на дисплей блок и само юзернейм да напишем между това лейбъла. Мисля, болки са ми паспорт, ами, юзернейм е една дума. И една хоризонтална линия под инпута между другия лейбъл нейма. Ай, ние ако мога после на нов ред бизнес сешън. Сме. Готово. Така, сега това поле ще оставим просто за да можем базирано на него да си изградим цялата идея на това, което ще правим. Но защото в момента няма да имаме запаметяване и така нататък на тази форма, ще го оставим празно. Просто ще му сложим едно value в кода и ще му направим disable. Другия път ще махнем това value и ще махнем атрибута disable. Не ли disable трябва на disable? Value просто служи прям web academy, да се казва юзера. Стойността на value, примерно web academy, така да наречем, че това ще не е юзера винаги, но за сега. Няма значение как ще го кръстим. Web Academy. Добре, и Disabled е без стойност. То е просто атрибут без стойност. Disabled. Добре, така. От тук имаме един input, който ще ползваме за целта, която ни трябва. Направим си там валидация на тая форма и какво ще направим сега. Така, за да чекнете малко да ползвате функции, днес ще си поработим с такива, ще си направим 2-3. Да, нека си направим един друг файл. Може да също има долна functions или нещо такова. PHP 1, тиренце, X5 трябваше да е тук. Долна functions. Добре. Добре, и то ако може да преименуваш Shift F6. Добре, и правим include на този файл, който се създаваме сега. Най-горе на другия ни файл. Моля? В инклуда на втория веднага след първото отваряне на PHP инклудваме файл. Да, в string е, пътя му е релативен, просто напиши името на файла. Да, и даже инклуд го направи на require once.
защото не е задължителен и ако няма да хвърли фотавера и да не тръгне, required all the ones. Да, и общим празен ред може само да го делим. Перфектно. Добре. А то това само да може да го преименуваш текущия. Добре. Текущия на X4 на X5 да се стане, защото сме пето упражнение. Shift F6. Всичко е толкова ще направим. Кой файл? Правим си нов празен файл, в който ще си напишем функциите, които ще се изпълняват след успешното попълване на регистрационната форма. Така, айде сега, за да не се чуете какво правим, сега ще ви обясня първо идеята, която съм замислил и какво ще трябва да направим и после се надявам, ще е малко ориентиране. Идеята ми е следната. Първо си правим този файл и вътре си направим няколко функции. Първо да свикнете за работа с функции, второ за да отделим кода логически и да го намираме по-лесно, като ни трябва да го променяме след това. Каква е идеята? Тук си направихме една регистрация. Тая регистрация другия път ще я довършваме и ще направим истинска регистрация, ще си направим и логин и логаут. Но сега идеята ми е да си направим една съвсем проста система за notes, за бележки, като тези бележки се хранят в едни текстови файлове. За всеки, защо направихме това поле username, защото идеята е да си имаме различни потребители и всеки от тях да си има различни бележки. Как ще стане този номер? Ами за всеки един отделен потребител си правим по отделна директория за него и вътре ще създаваме първоначално един празен текстов файл, в който ще съхраняваме бележките. После ще си направим една друга страница, в която ще има една текстария. Пишеш си там нещо, цъкаш си един бутон Save. Съдържанието тази текстария се филтрира, запазва се в текстовия файл и после може да си го четем. Така, какво ще ни трябва? Направихме го този input, който е disabled. Сега трябва, ако успешно сме минали регистрацията, да първо да създадем директория на този потребител и файл, който ще трупаме всякакви бележки вътре. Как ще стане това? Ами първо другия файл може да си направим една функция, тук пак може да приближиш, защото е то на всеки файл отделно. Функция, ами примерно register, да, on register. Добре, така. Сега, няма да мислям първоначално какви параметри ще ни трябва, тъй ще се предполагам няколко, движение ще ги измислям. Сега, при регистрация, какво трябва да направим? Да му създадем директория, ако тя не съществува. Първо, искате ли да си упражним една функция, с която си парсвахме ини файлове, парс ини файл, и да си направим една така стандартна конфигурация, настройка на тази системка. Добре. Сега, тогава правете си, аз тук съм го направил един файл, който сега няма значение как ще кръсти името, .ini, в случая е config.ini. У нас го има вече създаден, може да го отвориш. Правите си един празен config.ini файл. Точка ини, да. Какъв е синтаксиса тук при тези ини файлове? Може да го видите, ако може пак да зумнеш. То на всеки файл ще трябва да се зумва. Така, квадратни скоби, това, което е написано на A-Sitting, се води като един вид категория на някакви ключове. Отдолу си това Node Delete Name е един ключ, First Node Name е друг ключ и имат някакви стойности. После като използваме сега parse.ini файл, за да го прочетем, ще видите как се връщат в масив и ще може да ползваме
който имаме в този конфигурационен файл. Добре, готови ли сте с файлчето? Не, не е проблем, че не си го оцветява Sublime. Да, PHP Storm познава доста повече езици за това. Така. Добре, сега, тук може да съхраняваме каквато си информация искаме. За целта аз съм направил основните неща, които ни трябват. Директорията, в която ще съхраняваме бележките и името на една дефолтна бележка. Може би се чуете, що е точка 0, защото пак ще е текстов файл, пак ще може да го четем и да го записваме, няма да тести, но може да оперираме с него. Името на файла се е по ваше усмотрение, както си решите, както и директорията му, в която се съхраняват. Логиката каква имаме, една папка, в която се казва Notes. Вътре в нея за всеки един юзър, после ще има отделна папка спрямо username от формичката. И вътре ще има по един файл за бележки. Евентуално, ако не остане време, ще го направим по-късно нататък и по няколко да се. За сега само по един. Така, първо да прочетем този файл и да използваме данните от него. Сега нека да оставим тази форма on range за малко. Айде си направим една функция, ако може само на тази да вмъкнеш да се казва function init. Init от initialize, да, init. Значи това не ще го изигваме след стартиране. Добре. И да се върнем в първия ни главния ни файл, който е формата. Най-горе, където зареждам инкутваме да, functions. Не, то ние сме го рекуайрнали, няма какво друго да рекуайрваме от тук. Да, да, трябва какво трябва да направим? Първо трябва да се декорираме една променлива, която трябва да се казва settings или main settings, няма значение settings. Няма да е равно нищо, просто точка е запетая, нямаме стойност за момента, само декларираме. Така, по дефолт това е 0 в момента. Така, имаме една променлива, къде ще съхраним всякакви настройки, базова информация, къде ще са ни папките и така нататък. И сега да заредим информацията от config ini файла. Как става? Ами посредством parse ini файл функцията. Да, не, там. Подсетинг, след като ги. Да. Добре, сега parse ini файл. Добре, и като стринг подаваме пътя до файла. Той е в същата директория, т.е. config.ini. Всъщност може да го съкратим. Я направя settings равно на parse ini файл да стане. Добре. Сега имаме function dump. Я под function dump, защото иначе няма да я декларирам. Да, и dump на settings. Ами под долната функция, защото тя е отдолу декларирана и няма да я намерим. Dump settings. Ами, не. Върни го. Просто ние ползваме. Тя сега ще направи print pre var dump на сетингите, които заредихме. Добре, и сега може да отвориш. Не, той не е повод. Тук е. Да, това е файла. Добре, виждате ли сега дъмпа на. Да, той се чупи заради прето надолу. Това е дъмп на променливата settings.
какво ни върна тя? Nodes dir name и first node name. Тоест, двето, двато ключа, двете неща, които декларахме в InitFile. Добре, сега забелязате ли, че категорията в InitFile няма? Може да ходиш InitFile пак да го гледаме. Категорията, която main settings е няма, това става, защото не сме подали втория параметър на функцията и всъщност по дефолт тя не чете категориите. Взима всичко като един ключ. Ако искате да се взимат нещата по категории, просто добавя втория параметър, trio. Хайде да попробваме да видим какво ще се получи. Не вътре. Файла няма да го поменяме сега. Където извикваме парсини файл, втори параметър trio. Да, и може да рефрешнем браузър. А, добре, я се върна браузър, не беше трети параметър. И ако пиши ретана си контрол и Контрол P. Добре, процес action, scanner mode. Какви? Трябва да е trio, да. И трябва да върне. Я подай пак рефрешна моя страничка. Браузъра. Да, то явно не си рефрешнал. Не, рефрешнал, който имаше кеш. Аха. И с контрол Е до такова. Да. Мен дърво ми го чета, как беше. Защото го изипах преди да е декорирана функцията най-добре. Добре, някой друг някакви проблеми да решава на момента. Внимавайте кой е файл и дитвате. Да. Имаме две празни за момента. Малко ще ги напишем. Добре, всички видяхте ли как работи парсини файл? Каква разликата обсетите втория параметър на trio или го оставите false по дефолт? Някой не разбра ли как работи тази функция? Тишина. Добре, перфектно. Айде мога да си махнем параметъра trio, защото той на нас в момента не ни трябва. Добре, я само рефрешни да видим как бяха ключовете да ги погледна пак. Nodes dir name и first node name. Добре. Така. Добре, айде да продължаваме. След
то успешно се попълни тази форма, ние трябва да създадем една директория, която е следната, директорията, в която ни се съхраняват всички бележки, т.е. тук е запаметена като ноут в конфликини. И вътре в нея друга директория с юзернейма от формата, в която последната директория, в която ще създадем файл, който пак името му описано в конфликини файл. Как ще стане? Всичките настройки от конфликини са ни вътре в като масив в settings по това ключо и ги ползваме с градените методи. Тоест, сега този дъм може да го махнеш първо на 10-ти ред и ни трябва. Така, и по-надолу, където проверяваме дали няма надолу да минем валидацията, да прегледам каналефа как сме направили. Добре, добре. И това е, ако е empty errors. Добре, я надолу другото PHP го изтрихме, нали? Да. Перфектно. Добре, няма да ни трябва друго PHP. Тук какво затваряме накрая? Различно темки пост предполагаме. Затваряме долното. Да, той горе ти святка, ако не си PHP Storm. Да, различно темки пост. Тоест, преди е тази последната затваряща. Да. Пак проверяваме дали errors е празно и if empty errors. Да, различно тема. Тоест if empty, на нас не трябва. Errors стават само ако имаме проблем. На нас не трябва само ако нямаме проблем. Тоест остави го if empty. Ако нямаме ерори, валидацията е минала успешно, всяко едно от условията там задължава символи и така нататък е ОК. Значи ние трябва вече съвсем нормално да си създадем папките и да си буквално, да кажем, регистрираме потребителя. Не, няма да го правим тук. За тази цел си направим в другия файл една функция onRegister и просто ще извикаме. Направя там да се извиква. Добре, това е. Повече от този файл мисля, че няма да не се наложи да параме, освен ако нещо сме оставили счупани. Какво се случва, ако се регистрираш? Може ли да е пътки на това само? Проверяваме дали няма грешки. Ако няма грешки, извикваме функцията, която ще не става регистрацията. И при нея трябва първо да проверим нямаме сега и си направим това поле с value, а съответно не сме провели в валидацията дали е попълнено. Айде да добавим нямаме на проверка. Да се върнем в другия файл, да добавим просто проверка за валидацията и на това поле. Т.е. малко по-нагоре. Ето тук след имейл добавя един нов key, след имейл ще може да видим някакъв ред да има горе-долу. Да, key е username и аз ще видим запитайка. Key е username, както е input name на input и тук е username се плани. Добре, проверяваме дали е задължително, повече проверки няма да правим за него. Ако решим вече нататък да правим по някакво потребителя, ще проверяваме дали вече не е заед. Сега, това поле приемаме, че е попълнено. Имаме някакъв потребител, имаме в конфиг ини посочена директория, така и правим папките. Сега остана само да проверим дали няма такава папка и да я създадем, ако е няма. Как става? Имаме onRegister метода, функцията. И първо на този if, нека си направим една променлива, която се казва user долна dir, която ни е равна на добре, сега тя трябва ни наравна на settings, на променливата settings, която е глобалната.
Settings. Трябва да я направим Global. Да, сега. Как ползваме глобални функции в PHP? Глобални променливи в PHP, т.е. променливи, които са декларирани извън някоя функция, на нас не трябва в функцията. Много е лесно, връщаме се. Не тук. Не тук, махни му. Това е при опи. Декорираме си променливото по абсолютно същия начин и във функцията, в която искаме да я ползваме. Просто ета на 7 мерите за тази цяло оставим, точно. Пиши Global и името на променливата. Settings. Добре. Готово. Променливата Settings се взета от глобалните, налична локално в функцията. UserDir е равен на settings, само че това е масив, трябва да ключа от него, който не я го виж конфиг и не файла как ще му го писаде. NodesDirName е писан, ключа, да. Добре, сега, това е директорията, в която ще се намират всички директории за потребители. Така, трябва ни директория за самия потребител. Тоест, трябва да дописваме UserDir, не на... Изкочваме думата от главата. Смисъл точка и дописваме към това. Сещате ли се за глобалната константа, която връща разделителя на директории, коя от двете наклонни черти е. Директори се е парейтър, се казва. Ако пишете файл в път, да. С капсулък. Просто не? Да, директори, ето къде е. Директори се е парейтър. Ако искате кода ви да работи под Windows и под Linux, това е единствения начин. Това е константа, не е функция. Директори се е парейтър. Добре, пак точка и... сега трябва ни името юзернейма на потребителя, т.е. това е част от пост. Пост юзернейм трябва да е с малки. Добре. Пост юзернейм до тук. Това ни е пътя към директорът, която искаме да създадем, да ползваме за този потребител. Сега, първо трябва да проверим дали тя не съществува. Защото съществува, mkdir ще ми върне fatal error и ще спре изпълнението на кода. Ако file exist може да ползваме, file don't exist и само една удивителна, да, userdir и една удивителна, ако не съществува. Да, и сега тук се правим mkdir. Пак подаваме UserDir, да, запетайка втория ни параметър, по дефолт е, по дефолт това е за правата записани, по дефолт е 0 и 3 седмици, трябва да го напишеш 0 и 3 седмици, няма как да правиш, да. 0 и 3 седмици, запетайка и за рекурсивно създаване 3. Точка и запрета. Добре, така. Сега, ако успешно направим регистрация, трябва да създадем директорията. Първо, да проверим само тези неща, дали ги няма. Значи, ако е различно от емто това и това, и чак тогава изпълняваме целият този код. А това mkdir, какво значи? Mkdir, makedir, създай директория. Даже и userdir трябва да влезе вътре в този. Глоба те подговарваме. Моля? Глоба може да се остане, да. Какво искаме да проверяваме? Дали е различно от празно settings и notes директива? Notes, ключа само. А, ключа само, кажа. Подай ключа, notes директива, квадратни скоби.
Просто защото ползваме стойност, която не знаем дали е там и да не стане като на миналото упражнение, да имаме undefined index някои от случаите. Така, машинка реактор дръбовка, която е излишно. Два ампърсанта за end и различно от empty. Post user name. Добре, когато се регистрира потребителя, ако знаем директорията, в която правим потребителските папки, ако знаем юзернейма на този потребител, генерираме си пътя за неговата папка, която си му е личната, проверяваме дали файла или папката, защото са този метод е и за двете, дали не съществува и ако не съществува, я създаваме, като използваме рекурсивно създаване, за да не правим двете папки по отделно. Добре, сега може да го тестваме това нещо. Рефрешвай с Ctrl и с Shift и F5, за да няма кетч. Добре, пиши някакъв имейл, няма значение какъв е, точка нещо си. Тук трябва да са 7 символа. Не съм 7 предикъл? Не, за паролата сме се направили, ако е по-малко или равно, че е символа валидация. Слагайте си някакви 7 еднакви, 7 единички и готово. Няма всеки път да пишете някакви сложни неща. Трябва да е назад. Може да дай назад. Добре, не се е създава. Явим 5, чекаме се забавяне. Добре, сега трябва да издирим защо не се случва. Майче никак. Би трябвало да извикваме, ако няма ерори. Ами то не е ерор, по-скоро. И той няма hardDump. Какво за hardDump имаме метод dump? Направи dump и просто му подай един string там едно. От тая можеш да го махнеш. Я това го премести dump натъл на register. Над извикването на register. Да, и вътре в това на register да влезем. Тук? Да. И да си направим и тук dump. Ами да, dump register. Добре, това е dump отгоре, да. Да. Сега ще тестваме да видим защо не се създава директорията. Върни се обратно. Не, дай в входа, не сбързвай. А нищо няма, не свърши сега работа. Дай на опцията. Няма значение дали има параметри или не. Фактически, ако няма грешка, т.е. няма ерър, те тогава се излика on register. Това идея, смисъл, т.е. всичко ти е валидно. Т.е. нямаш, първо ни те е грешна, не са те различни паролите и така нататък. Т.е. няма никакви грешки при валидацията, тогава се регистрирам успешно. Я се върни в функцията on register и това дъм го премести вътре в този if. Кой? Ами в горния, да. И дай тук още един дъм пред така, примерно over или out over day. Или 3, да няма значение, просто да видим докъде стигаме. Значи най-лесният начин да разберете докъде кода ви спира да се изпълнява, да си правите дъмп на някаква информация. Слагате така на всеки нифтори, където можете по пътя на логиката, ще разберете къде е спрял да се. Кой ниф не е влезнал буквално. Така, айде сега да видим пак къде са митно тази форма. String 1 и навътре не влизаме. Я да видим защо. То фактически сега в момента не е само валидацията и то вика регистър. Да, явно никога. Сега вика регистър и dump 1, после трябва да извика on register, я влезем в on register. Тук ни е втория, значи ние не влизаме изобщо тук. Да. Защото не събмитваме формата и няма да проверяваме. Ама ти е събмитващо в момента.
Да, да, но това и в NoPMT от долу до на топи за днем няма да го има и то няма да влиза. В том не е седна такова. И затова не влиза в, в той. Да, ма ти я пращаш. Ти в момента при рефреш цъкаш конфирм на Recent. Потвърждаваш да е 5. Виж, потвърдете повторно изпращане на формуляра. Тоест цялата форма пак се праща. Но проблема някъде друга, най-вероятно. Я да пробваме дори, може би, това се прекупана, не би трябвало да не я видим после. Ама, чакаме да имам прави просто дънк на сетинг си дънк на пост тук. И ще разберем кой е двете правила. Под него, още един път, под сетинг си. Това е дънк пост. И дай ресърмит на тази форма, ще разберем какво се случва. Сетингите ги имаме, юзернейм няма никакъв. Защото е disabled. Да. И той изобщо не се показва. Той е disabled, но той би трябвало да... стойността му да бъде приятел. А на... Така би трябвало да съществува на между. Не, не, остави го, остави го, той е щупен заради дъмпа. Я върни се в кода. Отвори първия файл, където е формата. Интересно, защо няма да умера с предположение, че горе е го натискаме така, че е глад. Но ние проверка май за него нямаме. Чакай малко сега момент. Мен да вникна, какво сме написали така. Require files. Я да видим надолу къде. Да, ето къде ползваме require files. Reiki exist. Така, емки. Добре, я направи дънк на пост преди да влезнем в. Но то не би трябвало да има разлика. Дай като да му го направи пак на пост. Не ресърмит на форма. Но аз никъде не виждам да, да ползваме ключовете. Я дай пак. Password, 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 confirm. Добре, я дай надолу. В кода ID и... Не мисля, че преди себе поле би трябвало да му взима верото. Може би друго сме объркали. Input, type text, name username, ID username. Добре, да му хни себе от input се случи. Я дай надолу. Дай и без да ли се мислиш формата, рефлешно да се чисти тема. Дай в пет, като не има цъкна отказ. Добре. Е, юзернейм е там. Добре, я изтъркай цялото веб, казвам, където е написано юзернейм и сърбитни форми. И не върна нищо. Странно. Добре, я пак обратно в кода. Добре, ти цъкаш ще събмит, сигурен си, нали? Ще почвам вече да научу да те неща, които се случват. Така, я видим сега къде сме сбъркали, защото пак ще е нещо забавно. Та е поравен на текст, name username, ID username, Vero Web Academy. Форум метод пост към текущия файл. И ако я събмитнеш празна, не излизат никакви ерори, така? И аз си видим това къде колеколите ни вади ерори тогава. Добре. То обикаля през всеки пост. Няма как да не го проверим. Просто не виждам начин да не го проверим.
Я пробвай пак да го да попълнеш форма. Я напиши някъде нещо. Добре, ще... Аз ще кажа, има... Да, паспорт и трасът е най-късно. Да, дай само искам да видя сорса, който се вади от Прихрон. Чакам мога само да избора за толкова дайно, спектиране и любим вътре нещо, което направя в формата. И е само в формата, няма никакъв автор друг. Много странно, че чухме нещо. Нещо ще спомня. Дали е това, което изтрихме на дългото пламе? Ами не, то там нямахме някаква или неща. Не да помисля. Бре, то странно, че не вади нито ерор, нито... А, да, то ерорите ни бяха там, предполагам, нали? Ние ги изтрихме. Я да говорим само това, което ти правиш, еко на самите ерори, мисля, че го изтрихме. За това нямам никакъв отговор. Това беше еко. Добре, айде да отворим стария файл, тогава да си го вземем. Това сме го потрили. В полза останем. При мен това беше идеята, това е функцията ми. Затова беше идеята да работим на отделен файл, ако нещо потрим, което ми трябва. А, но това е 3. Това е 3. Не, това е поемки, не е с... Не, това е от минуто упражнение. Добре, ще го напишем пак, айде, дай на... Ето тук във форм. Отваряме PHP. Двойна работа случайно. Добре, ако е различно от empty errors, и array, is array. Добре, вътре в ipa, правим for each на errors, as error. Добре. И правим echo. Span style color red. Добре, тук нямаме, не друг атрибут нямаме. Конкатенация и вадим error вътре. Perfectно, error. А, да, и един VR, добър атак само след спава. Добре, сега трябва да ни излизат грешките вече. Пренаписахме си го обратно, я да видим какво се получава. Той е трябваше да вади някаква информация, която не трябва. Не, това нещо не ни трябва. Аз също не го искам да махна. Добре. Добре, стана, защото няма гри и вади само за едното. Само за тикчето. Грешка. Не ми виждате каква е събата на програмиста. Предвиждаш едно, чупиш три. Така в практиката винаги. Сега. И username е там. Добре, айде само служи disabled на това поле, да видим, че наистина май ни беше от disabled-а. Което е странно. И един интервал само. Ами точно в момента, да. Да, готово. И ресъдната. Еми тук си е. Няма как, ползвал съм и толкова пъти disabled полета. Вършат някакви методи за по-интересни задачи. Така, добре. Ние имаме всичко директория, трябва да създадем, я виж.
ще имате ли всички съставена директория, създадена директория на OC? Permission denied, какво значи? Че не можеш да записваш там, нямаш право да записваш там. Поправи ли го този параметър там, дето с нулата и присъдмиси, които сатите там? А пътя къде ти е? В публика и HTML? Да. Това е от Apache в момента. Ако имате проблеми с създаването на папката, сега, значи, където са папката, където са всичките файлове, давате място и properties и на тази permissions отдолу има едно other access. Там принципно трябва да бе само access files, правите си го на create and delete files. Десен клик на папката, която е където са файловете. Да, тук. А на самата папка. Permissions. Видите, нали, кое е Other Access, от Access файл там на Create and Delete. Е, това със сигурност е на Linux. И ето това говорихме. Това са модовете на всеки файл. Всеки файл да се седне. Права да му си я пише папката. Добре, мълчанието приемам за да. Мълчанието е съгласие, се каза хората. И приемаме, че всички имаме вече създадена директория. Я пробвай сега да ресъбмитнеш, да видиш, че няма да се получи fatal error. Дай, не, F5 само дай. Добре, ето нямаме fatal error, защото проверяваме дали файла изисква и не е създаден на втори път, ако вече има. Ето ли са всичките файла, за които работиш? Най-назад. Да, и на 3, че подявам, какво е